Здравейте! Искате ли да покажете един много интересен експеримент? Как може да преведете сок от една купа в друга, без да се налага да я накланяте и да я изсипвате? Гледайте сами! Просто вслупвате много силно от сока и през мъркуча той малко в малко се влива в другата купа, докато се изпразни горната. Защо ли се получава?